Днес в това видео ще научите какво видео е публикувало НАСА в интернет и как са успели да го заснемат, как случайни НЛО кораби са влезли в кадър и защо малко хора ги отричат, кой е почукал по совалката на китайският астронавт в космоса и защо неговите колеги не са чули звука, защо никога не трябва да плачете в космоса и какво да правите, ако вече сте го направили. Също така ще чуете историята за космонавта, който е паднал от космоса. Това е моят канал, това е моят нов видеоклип. Желая ви приятно гледане, приятели! Космосът е едно от най-мистериозните места, които може да си представите. Неговото развитие е опасно. И не само заради липсата на атмосфера, ниската температура влияе на космическите тела в космоса. От странни сияния до неидентифицирани обекти. С вас е Хани Фай и днес в това видео ще се поделя с вас какви ужаси и странности са видели астронавтите в откритото космическо пространство. Преди няколко години НАСА е публикувала видео, в което извънземно или поне много странно същество е влязло в кадър. Всичко това е записано на борда на обсерваторията София. Служител на НАСА, който е бил на борда, е заснил видео, илюстриращо напредъка на изследванията и ситуацията в обсерваторията. Като цяло, ситуацията се оказала повече от странна. В кадър е попаднал бледа ръка с три дълги пръста. Както може да видите, тя посяга към клавиатурата. Какво е това, приятели? Извънземно или обикновена илюзия? Споделете вашето мнение долу в коментарите. През 2016 година любител астроном е споделил интересно видео, записано година по-рано. Видеото показва как две кръгли точки прелитат на фона на Луната. Авторът повтаря това няколко пъти с различни скорости, предлага даже и цветни филтри. Самият той и малка група съмишленици са убедени в това, че летящите обекти, уловени в кадър, са извънземни космически кораби. По-специално уфологът Скот Уоринг е заявил, че летящите чинии с двете черни точки са класическата им форма и вид. Явно са създадени извън нашата планета. Те нямат антени или слънчеви панели. Ако приемем факта, че са извънземни, тогава се чудя на къде са се насочили. На 5 май 81 година съветският космонавт Владимир Каваленък е видял нещо мистериозно от иллюминатора на кораба Салют 6. Около 6 вечерта Каваленък е бил изумен, че нещо неразбираемо лети в орбита заедно с кораба им. Обектът е приличал на лента под формата на две взаимосвързани топки. Така наречената лента в един момент е станала прозрачна и сякаш е било с някакво тяло отвътре, тъй като в космоса е много трудно да се определи това и следователно е невъзможно да се назове точният размер на обекта. Той се обадил на партньора си, Виктор Савинг, и тогава се е случило нещо много по-удивително. Виктор, докато е подготвил камерата, по това време обектът внезапно е избухнал или по-скоро, както той твърди, това са били две експлозии. Първо е избухнала първата експлозия и след няколко секунди и втората, но за съжаление той не е успял да заснеме. Астронавтите веднага са се свързали с контролния център на мисията и са съобщили за тези странности, но този въпрос остава открит до ден днешен. В космоса може да има не само странни обекти, които експлодират, има и мистериозни звуци, които са много странни на теория. Например, съветският космонавт Владимир Волков не се е оплашил и много поетично е разказал за невероятният феномен, с който случайно се е сблъскал. Когато той е летял в космоса, изведнъж е чул лай на куче. Изглеждало е, че гласът е бил дрезгав, а след това се е появило плач на дете. Това е невъзможно да бъде описано, а трябва да се почувства, е споделил той. По неговите думи, Вселената сякаш се опитвала да му каже нещо, сякаш е говорила с него. Тези редове са били изписани няколко дни преди неговата смърт през 71 година. Може би смъртта му по някакъв начин е свързана с факта, че той се е опитал да разкрие истината. Този мистериозен факт не е бил забелязан веднага. Първият полет на човек в откритият космос е най-великото събитие, но първият космонавт Юрий Гагарин по-късно си е признал, че по време на целият полет е бил преследван от музика. Той е споделил, че е била трудна за слушане, но в същото време е била и красива. След това в продължение на няколко години той не е чувал, но след години той отново е чул тази мелодия, но този път по радиото. Но както се оказало, това е било ансамблът с електронни инструменти, дирижиран от Вячеслав Мешерино. Как е възможно той да е чул тази мелодия в космоса, преди тя изобщо да е излязла? Още през тези времена в Съветския съюз не са знали какво е електронна музика. Плюс това, Гагарин никога не е бил голям фен на музиката. Защо се е случило това и откъде се е появила тази музика? Споделете вашето мнение долу в коментарите.
Астронавтът Франк Мъзгрейв. Астронавтът Мъзгрейв е направил 6 космически полета. Самият той е признал, че е видял много НЛО кораби. Например, в неговото интервю през 1994 година астронавтът е споделил, че е станал свидетел на НЛО. Това, което се е появило пред очите му, са били свободни, извиващи се летящи обекти, които са приличали на змии. Астронавтите са останали с впечатление, че са гумени. Той е бил впечатлен от техните вълнообразни движения. Те са ги следвали дълго време. Според Мъзгрейв, той е видял тези неразбираеми създания. Може би това са някои от проследващите устройства, които извънземните са изпратили на космическите кораби или са представители на космическа цивилизация. Космонавтът Ян Ли Уей. През октомври 2003 година той успешно е направил първият космически полет в историята на Китай, но ние се интересуваме от друг въпрос. Когато той е бил в орбита в своят кораб Шенчжоу 5, той се е свързал с контролния център и е споделил, че е чул почукване по кораба. Според него, рязкото почукване се е появило внезапно и също толкова внезапно е изчезнало. Съвсем скоро се е повторило отново. Той е бил много предпазлив в тази ситуация и не е знаел как да действа. След като са се върнали на Земята, експертите са прегледали космическия кораб, но всичко е било наред с кораба и източникът на звука не е можел да бъде идентифициран. Техниците даже са се опитали да пресъздадат подобен шум, но според думите на астронавта, той не е бил същият с този, който е чул в космоса. Ян е предупредил екипажите на мисиите Шенчжоу 6 и Шенчжоу 7 за възможна поява на необичайно почукване. Космическите кораби са били изстреляни, но те никога не са чули това, което е чул Ян Ли Уей. Какво е можело да почука по Шенчжоу 5 и защо не са почукали по другите полети? През 2005 година астронавтът на НАСА Лерой Чао е бил на борда на Международната космическа станция. В рамките на 6 месеца и половина той е станал свидетел на друг странен феномен. По време на космическата разходка той е видял 5 странни светлини. Те силно са поразили астронавта до сърцевината, но той не е можел да разбере откъде идват светещите обекти и какво представляват като цяло. Според него светлините са летели много бързо и в определен ред. Учените по-късно са се опитали да разберат какво се е случило, но не са успели да дадат ясен отговор. Хей, приятели, ето че стигнахме до средата на този видеоклип. Ако все още не сте харесали видеоклипа, не сте го коментирали или пък не сте се абонирали за мой YouTube канал, бих се радвал да ме подкрепите, понеже по този начин вие ще получавате пръв известия за моите нови видеа. Нека да продължим. През 2013 година странен феномен се е случил с италианският астронавт Лука Пармитано. Първата му разходка в космоса е можела да завърши трагично, защото той почти се е задавил. И да, в буквалният смисъл. Лука Пармитано и неговият колега от НАСА, астронавтът Кристофър Касиди, са излетели в откритият космос за 6 часа. Те е трябвало да положат кабел от външната страна на станцията и да изпълнят още няколко задачи. Нищо не е предвещавало проблеми, но Пармитано внезапно е съобщил, че водата тече долу. В края на краищата е било много сложно да му се окаже помощ в откритият космос. Той вече е започнал да усеща как водата е достигнала до очите му и е започнал да покрива носа му. Той не е можел да чува нито гласа на Касиди, нито гласа на служителя от центъра за управление на мисията. Той също не е можел да разбере в какви посоки е трябвало да се движи, за да се върне обратно към въздушния шлюз. За щастие, астронавтът в този момент се е спомнил за предпазния кабел. С неговата помощ той е успял да стигне до МКС. Общо около 2 литра вода са били изкарани от скафандъра на астронавта. Според официалната версия, това се е оказало повреда в системата за охлаждане на скафандъра. Но какво би се случило, ако проблемът би бил другаде? Запознайте се с Саманта Кристофорети, италианска астронавтка. Тя дава интервю и споделя за работата на защитните кранове на наблюдателния модул. За много хора това е скучно, но не заспивайте. Изведнъж странни неща започват да се появяват в иллюминатора. Разни светещи обекти. Те се движат плавно в космоса. Първоначално не могат да бъдат забелязани, но ако се вгледате внимателно, то ще се види, че зад нея летят странни мистериозни обекти. Оказва се, че извънземните не само наблюдават астронавтите, но вече не се страхуват да летят толкова близо. Май вече не се страхуват и вземат в предвид рисковете, за да бъдат уловени. Предполагам, че не сте чували нито за астронавт, нито за космонавт, паднал от космоса. САЩ и Съветският съюз са водили битката за надмощие, коя е по-силна, по-мощна. Но всъщност някой от вас знае ли, че по време на Съветският съюз наистина техен астронавт е паднал от космоса? Останете с мен до края на видеоклипа, за да разберете тази история.
През 67 година, около 6 сутринта, внезапно жителите на близките села на Водономския район, Оренбургска област, са забелязали странно сияние в небето. Първоначално очевидците са помислили, че метеорит лети към земята с голяма скорост, но малко по-късно е станало ясно, че това е кораб и никой от тях не е знаел, че има човек на име Владимир Комаров в него. Според спомените на дъщерята на Ирина Комарова, баща му толкова много искал да лети в космоса, че месец и половина не е пил мляко от хладилника, както обикновено, за да не се разболее случайно, защото в противен случай тогава цялата мисия е трябвало да се провали и е можел да разочарова целият Съветски съюз. Нервите му са били на предела, но непосредствено преди полета Владимир Комаров се е събрал, подредил се е нещата, отговорил е на всички писма, показал на жена си къде оставя ключовете от гаража и е тръгнал. Тогава самият Юрий Гагарин се е изказал в полза на отлагането на полета, тъй като е разбрал, че апаратът Съюз-1 не е готов да излезе в орбита с неговият приятел вътре. Но когато до изследването е останало по-малко от месец, Комаров е разбрал, че в никакъв случай не е трябвало да има забавяне, въпреки че един от приятелите му в КГБ дори е бил посъветван да се откаже. Според книгата на автора, астронавт на Джеймс Доран, Комаров е отговорил: ако не излетя, те ще изпратят резервата. И Юрий Гагарин именно е бил резервният космонавт. Владимир Комаров не е можел да направи това. Той е обещал пред себе си, че той ще излети сам. Конструкцията се оказала много успешна и в модернизирана форма. Те все още работят, но първият кораб се оказал доста влажен и не е бил готов за тестов полет, но политиците от по-висок ранг е трябвало да побързат, понеже по това време американците също са се готвили да пуснат Аполо, така че нямало време за губене. Денят на полета е наближавал, всички са били напрегнати. Сериозните проблеми с контрола на кораба пред полетния тест не е вдигал оптимизма на техниците, които са инспектирали малко повече от 200 проблеми на космодрума, пилотиран от пилота-космонавт на Съветския съюз, героят на Съветския съюз, инженер-полковник Комаров Владимир Михайлович. А след това първите проблеми за Комаров са започнали. Той се е появил в ефир, докладвайки за извънредните ситуации. Здравословното състояние е добро, параметрите на кабината са нормални, но лявата слънчева батерия не се отваря. КФ комуникацията не работи. Тогава поради липса на електричество, дублиращата антена на телеметричната система е отворил козърката, защитаваща сензора на слънчевата звезда от изгорените газове на двигателя. Не се отдалечил твърде много, което е означавало за невъзможността корабът да се ориентира в космоса, според Слънцето и звездите. Първият опит за промяна на орбитата на кораба се е провалил. Той е започнал да се върти около оста си и когато Комаров се е опитал да разреши проблема, въртенето се е засилило. Едва след това е била получена командата за отмяна на изстрелването на Съюз 2, който е трябвало да е в помощ на Съюз 1. Държавната комисия е наредила на Комаров да кацне, което е означавало, че мисията се е провалила, но Комаров приел командата съвсем спокойно. Той е включил спирачната система някъде над Африка. Падането е започнало малко по-късно, на югозападните граници на Съветския съюз. Падащият космически кораб е навлязъл в зоната на радиовидимост и наземните станции за проследяване, но комуникацията с Съюза е била прекъсната. Възцарило се е тишина. Скоро гласът на Комаров се е появил отново. Той е докладвал спокойно, без никакво вълнение, че всичко е наред. Обектът преминава в зоната. Време на видимост 2 секунди. И след това уточнение той е добавил: предложената точка за кацане е на 50 км източно от Орск. И внезапно е проследвал друг проблем на височина от 7 км. Парашутът не е можел да се издърпа, както по-късно се оказало. Силата от почти 3 тона се е оказала недостатъчна, но никой не е проверил това предварително. Резервният парашут е излязъл, но поради въртенето на устройството неговите линии са били усукани. Корабът се е втурнал към земята с невероятна скорост и двигателят за меко кацане не е можел да потуши такова бързо падане. И космическият кораб се е разбил в земята. При удара модулът се е спукал отвътре и е избухнал пожар. Корабът е трябвало да бъде захвърлен с пясък, защото металът се е топял пред очите му. Когато всичко е било потушено, спасителите са открили останките от астронавтите вътре. Последните документирани от тях са думите на Комаров: в момента съм добре. Вързан с колани, чувствам се страхотно, но всичко не върви съвсем както трябва. Останките на Владимир Комаров са били погребани. Той е погребан месец и половина след смъртта си. Близо до ракетната дивизия той е инсталирал импровизиран обелиск на мястото на катастрофата и са засадили брези, но дърветата не растат добре в сухата степ, така че е станал обичай шофьорите, които минават покрай тях, да грават предварително кутия с вода и да ги поливат.
Да, наистина, космосът крие много мистерии и много тайни. Някои от тях са разгадани, а други всъщност не толкова. А на мен ми е интересно да видя и да прочета вашите коментари под моят видеоклип. Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие. Ако видеоклипът ви е харесал, предполагам, че знаете какво трябва да направите, приятели. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни и качени видеа от мен в YouTube, а това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много интересен, натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели, и до скоро!